елементарно позитивно мислене. Имаме нужда от елементарно позитивно мислене. Естествено, в мен гаднярът казва, абе, какво мислене изобщо? Това, че е елементарно, означава ли, че го можем? Повечето от нас не го могат. Не го можем. Защо не го можем? Запознайте се с теорията на невропластичността и съответно разберете, че в по-голямата част от живота ни мозъкът ни е абсолютно умрял. Всъщност мозъкът ни буквално е нероден. Той не е изживял. И така няма живот преди смъртта за него. Невропластичност е теория, която засяга възстановяването или поддържането на тези невронни мрежи, които науката твърди, че съществуват в нас. Аксоновите мрежи могат да бъдат развивани или съответно да западат. В повечето от нас аксоновите мрежи западат постоянно, защото не ги ползваме. И така, как можем да увеличим интелигентността си, когато ползваме мозъка си? Когато го поддържаме жив. Или, ако е вече късно, го съживяваме. Okay, ако никога не е живял, започваме да го оживяваме постепенно. Как да направим това? Един от начините е да се научим да мислим последователно. Например, как живее човек, който ползва мозъка си? Как живее човек, който не ползва мозъка си? Повечето от нас живеем на автоматик и смятаме, че живота сам се живее. До някъде сме прави, точно колкото са прави всички, които се возят на самолет без за пилоти. По-голямата част от нас са точно като в градския транспорт. Ние ползваме градски транспорт, но това ни прави нито собственици на мрежата за градски транспорт, нито съответно опитни шофьори. Трябва ни специален клас категория. На човека е дадена фантастична възможност да използва мозъка си. Мозък. Онова, което прави всички нас. Сапиенс. Но ние изпускаме живота, изпускаме възможността да използваме мозъка си. Нас ни удовлетворяват фрагментарни способности, които са на принципа на натискам копче, отваря се врата, преминавам през вратата и забравям. Окей? Или отварям врата на хладилник, там е пълно с храна. Вършим някаква частична работа и смятаме, че това е напълно окей. Но какво става с мозъка ни? Мозъка ни не се развива. И така, имаме мозък в главата, имаме мозък, който не е само в главата. Странна идея. И така, нека да го ползваме и да развиваме своята невропластичност. Няма значение на колко години започваш. Резултатите могат да бъдат на 78 годишни, точно толкова, колкото и на 8 годишни. Не е въпрос на физическа възраст. Естествено, тези, които са по-рано в живота си, могат да се възползват. Но не забравяйте. Мозъкът не е за да надхидряваме хората. Мозъкът е за нещо друго. Мозъкът не е просто за да ползваме нож, с който да си режем кашкавал и евентуално да го сложим на нарязаната предварително филия хляб. Невропластичност означава да намираме връзките между нещата. Обърнете внимание, всеки път, в който ползваме мозъка си, особено с мислене, рефлексия, с дневник, докато пишем, независимо дали е на таблет или още по-добре, по старовремския начин, с химикал и с тефтер, ние всъщност възстановяваме изгубените мрежи на своята невропластична интелигентност. И така имаме възможността да развиваме нервната система. Нервната ни система реагира на бутоните, които натискат медиите, или съответно социалните мрежи, или съответно нашите гейминг комьюнитита, или това са общностите, в които играем електронни игри онлайн, но ние пропускаме да изграждаме една автономна невропластичност, която практически единствената, за която имаме да се грижим, единствената, която е под наш контрол. Предлагам ви да мислим последователно и съответно да направим така, че нашия зомби мозък да възкръсне и да създаде малко проблеми на околните. Plants vs. Zombies. Personal Edition. И така, имаме възможност да оживим мозъка си, имаме възможност да станем интелигентни. Обърнете внимание, като всяко нещо, което не ползваме, мозъкът ни също запада. Цялата ни централна нервна система запада. Цялата ни периферна нервна система запада. Може би единствено тези от нас, които ходят на танци и които са всеки ден в фитнеса, използват периферната си нервна система. Останалите не. Окей. И така, какво означава да ползваме мозъка си? На нашия канал има една поредица, може да я намерите. Моля, намерете я. Тя е от 6 материала, които обясняват какво представлява мозъка. Може да получите повече информация и така.
Докато вие мислите за мозъка си, мозъка ще почне да мисли за вас. Докато вие съживявате идеята си за интелигентността, интелигентността ще си съживи идеята за вас. И така, именно взаимно оглеждане. И така, колкото повече обръщате внимание на интелигентността, толкова повече интелигентността ще обръща внимание на вас. За съжаление, образованието и обучението на повечето от нас е целево и то е в рамките на определен вид контекст, някакъв вид фирма, организация. В момента, в който излезем от тази фирма, организация, рамка, контекст, ние съответно губим приложеността или приложимостта на тази интелигентност. Нашата интелигентност е фрагментарна и затова не ни върши особено работа. В момента, в който напуснем, край, чао. Така че, предлагам ви да развиваме един страхотен актив и това е актива на нашия истински мозък, мозък, който ще развиваме през целия си живот. Това е собствената ни невропластичност. Тя е най-важният актив на мислещия човек, на Homo sapiens. Но нека първо да станем Homo sapiens. Повече от нас сме се родили като човеци, но не за интелигентното си качество, т.е. това, което ни прави различни от животните. И така, да се научим да мислим свързано и последователно. Защо? Ето ви някакво отговора. Последователното мислене е по-издръжливо от непоследователното. Последователното мислене е по-стойностно от непоследователното. Така че, когато се присъединим към нашия партньор или във връзката имам преди, като се присъединим към дадена приятелска група или съответно към дадена организация, фирма или хора с кауза, okay, благотворителна организация, ние реално ще можем да им помогнем. Тоест, ние ще добавяме към тях, а няма да бавим. С нас другите ще са повече. Другия човек ще може да се опира на нас. Не като куция и сакатия, а буквално като двама, които са пълноцени. Тоест, когато ние мислим последователно, ние ще знаем откъде идват нещата. Ще знаем защо са. Ще можем да имаме представа за причините. Своите и чуждите. Нали така? Предстои да помислим. И така, последователното мислене ни позволява да сме по-наясно с себе си и с околните. Мненията ни започват да стават издържани. Когато хората ни задават въпроси, ние не започваме да гледаме встрани с неудобство или да мънкаме, да ъкаме, да акаме и да измисляме някакви безумни причини, които нямат нищо общо и всъщност даже не са причини. Те са поводи да се изкажем, защото някой ни е дал повод да се замислим, но ние, понеже не можем да се замислим, се изказваме без да сме се замислили. Обърнете внимание на това. Повечето от нас, тези от нас, които не развиват последователно мислене, имат по-скоро фрагментарни отговори, повърхностни отговори, естествено неразбираеми отговори. Ние размениме доводи, но всъщност това доводи ли са обикновено, повечето от нас са тотално off-topic. Ние не сме на темата. Нас ни питат защо направи това и ние започваме да говорим за времето, за кърпичките, за дрехите, за чорапите и така. Нашите отговори са повърхностни и съответно повърхностни впечатления. Предизвикат и околните. Естествено, ако ние сме свикнали да си играем на размяна на реплики, които нямат нищо общо с същината на темата, нормално е такова поведение, търси само себе си. Практически се обединяваме в клубове по интереси. Хора, които никога не говорим по темата. На повечето от нас няма да ни направи впечатление, че не говорим по темата. Така че може да установите, че когато вие започнете да говорите по същество и да разсъждавате по същество, около вас хората не са готови веднага да започнат да ви отвръщат със същото. Не е чудно, ако последните 10 години всъщност не сме използвали мозъка и нервната система. И така, ако развием последователно мислене, за което ви умолявам, практически целият ми канал е посветен на това дълготрайно последователно мислене, ние ще имаме възможност да развиме собствената си стойност. Дълготрайна собственост. И дълготрайна стойност на тази собственост. Собствената ни интелигентност става наш актив и тя става актив на семейството ни, става актив на организацията ни, както на тази с комерциална цел, където си изкарваме парите евентуално, или пенсията, така и на тази с некомерциална цел. Там, където работим и живеем за кауза, където допринасяме към света. И така ние имаме възможността да допринасяме. Защото какво допринася един човек, който не си развил мозък? Той допринася с ръце и с крака. Нали? Тоест, той е нещо като превозно средство. Тоест, той е нещо като бусче. Като баничарка. Но нищо повече. Не си струва да оставаме на нивото на баничарката, получукана от окота, с изпадали капаци на гумите. Нека да направим нещо по-смислено, да използваме интелигентността си и да увеличаваме интелигентността на всяка група от хора, към които се присъединяваме. Та било то на спирката или на опашката в магазин. И така, имаме възможността да носим дълготрайна стойност на обществото, където и да се намираме. Ако сме в училище, към училището. Ако сме в университета, в университета. Ако сме
където и да сме. Окей, на курорт, към курорта, защо не? Независимо дали работим в България или вън от България, имаме възможността реално да допринасяме към тези хора. А не само да се кланяме на чужди хора, които си ползвали мозъка. Нека да използваме главата си, нека да използваме мозъка си, към това ни присъединяват. Да, към това ни приобщават или съответно ни приканват всички мъдреци, академици, окей, и естествено най-вече религиозни водачи. Не забравяйте, че интелигентността е била развивана предимно в рамките на философските школи, религиозните школи и съответно единствените хора, които развиват знанието за интелигентността, са интелигентните хора. Няма как някой друг. Нали? И така не се очудвайте, че най-много знание има там, където се развива религията и духовността. Естествено всички университети, академични кръгове са функция на религиозността и на религиозните школи. Нека да мислим последователно. Нека да проверим това. Но не очаквайте обикновения човек и обикновения бит, ежедневието ни, да ни приканват към учене. Те не ни приканват нито към учене, нито към мислене. Мозъкът ни умира всяка година, всеки месец, всяка седмица, всеки ден. И на нас не ни се налага да мислим, освен по проблеми, които са ни поставени свише. Свише, в случая, означава шефа или колегите, които прехвърлят нерешимите проблеми, особено нерешените от тях. И така, нека да развиваме последователното си мислене. Това ще носи полза във всички наши дейности, във всички наши взаимоотношения. Предлагам ви да развиваме мозък, предлагам да съживим мозъка си и изобщо предлагам ви всички ние да създаваме семейства и да предлагаме на другите да създават семейства, които имат интелигентност, ползват я, развиват я. Да развиваме невропластичността и да развиваме съответно всичко, което правим. Образование, бизнес, политика, администрация, всичко, което сетите, религията, философията, езика си. В крайна сметка това може да се прави само от хора за живи мозъци, а не само хора, които си ползват мозъка, защото някой им е натиснал копчето и е поискал нещо от тях. Та било то кашкавал или нарязана филия. Нали така? Хайде да развиваме автономно мислене, прогресивно мислене и мислене, което допринася. И така, това, че говорим за елементарно мислене, не означава, че го можем. Елементарно означава близко до елементите, близко до стихиите. Това означава първично мислене. На нас ни е нужно да развиваме първичното си мислене. Позитивно първично мислене ще означава, че трябва да намерим начина да развиваме позитивност, но сами от себе си, оставени сами на себе си. Тоест, ние имаме да свържем с собствения си източник на позитивност и с собствения си източник на мислене. Това означава да можем да мислим самостоятелно и автономно. И съответно да намерим причините, да намерим тази модалност. Това е наша задача, няма кой друг да го направи вместо нас. Такива като мен, евентуално, нормални или умопобъркани, имат възможността да ни приканят или да ни създадат условията, да ни издърпат или да ни бутат, забутат на някъде, но това е само наша способност. И единствено ние имаме правото да кажем да или не и съответно да се възползваме. Тоест, нашите реч и съответно постъпки, поведение ще докажат дали наистина сме приели предложението. Аз ви предлагам да го ползваме и съответно да си зададем отново въпроса, особено това е важно за мен лично, защото имам непродуктивно, негативно мислене особено, гадняра в мен, който постоянно или дълги години от живота ми управляваше мисленето и поведението ми, както и говора ми, мога ли да помогна? Или как правя нещата по-добри? Когато се изказвам, или когато правя, което правя, когато коментирам или критикувам, всъщност правя ли нещата по-добри? Това, което правих последните примерно 5 минути или 10 минути, направи ли нещата по-добри? Как? Молбата ми е така. Обобщавам. Нека да се научим да мислим позитивно, нека да се научим да правим нещата по-добри. Естествено, това започва първо от ума ни. Но за да можем да правим живота си чрез постъпки по-добър, това означава да се научим да мислим. И да мислим кое е добро и кое става по-добро. Иначе няма как. Когато говорим за благотворителност, например, когато говорим за причини и следствие, как да разсъждаваме по този начин при положение, че ние не сме свикнали да разсъждаваме. Така че, моля ви, ползвайте си мозъка, съживете го, възползвайте се от него. Ако сте умни, станете още по-умни. Всички поредици за причини и следствия или така нареченото каузално мислене или кармично мислене всъщност са посветени на това да намираме причините и следствията. И естествено, всеки път ще ставаме по-добри. Ще ставаме по-малко фрагментарни, ще ставаме по-малко повърхностни, ще ставаме по-общителни и по-разбираеми за околните. Нали? Нашия свят ще се разширява предполагаемо. Това на микрониво се проявява като подобряване на невропластичността. Хайде, може да потърсите и в
Google, в Wikipedia, в YouTube информация за невропластичността като концепция. Но не забравяйте, невропластичността е лична. Тоест, аз имам някаква невропластичност, но това е мой актив. Както има пари по принцип, но моите пари. Ако искаме да забогатяваме, е въпроса моите пари да станат повече, отколкото са в момента, нали? Както като потоци, така и като депозит, като пари на страна. И, съответно, моята способност да изкарвам пари сега и в бъдеще. По същия начин интелигентността ми. Моята интелигентност днес какво мисля, днес какво говоря. И, съответно, способността ми в бъдеще също. Да мисля, да разговарям, да общувам, да действам интелигентно. Естествено, нашата група има и групова интелигентност, но за това ще говорим друг път. Моля, намерете поредиците, ще сложим линки в този материал и преминете през тях. Сигурен съм, че ще можете по-добре. В крайна сметка, това е индивидуалната нова българска интелигентност и оттам можем отново да започнем с интелигентността на групата, да я увеличаваме и на цялата ни нация, независимо дали сме в България или в чужбина. Успех и ви благодаря, че споделяте този материал с всички онези, които са готови да живеят по-интелигентно. Надявам се живи и аз съм Ников. Успех на всички!